Искате да имате по-добри резултати във вашата кариера и във вашия бизнес. Разбира се, нищо не се променя, ако нещо не се промени. И сега ще си кажете, това е елементарно, Тая за какво ми говори. Много просто. Без да променим нещо, няма как да очакваме различни резултати. Дефиницията за лудост е да правим едно и също нещо и да очакваме различни резултати. Говорихме за това колко важни са тялото и емоцията за промяната. Но коя е най-голямата спирачка към това да се променим, за да имаме различни резултати? Това, което живее в главата ни. Предлагам ви едно кратко упражнение. Пуснете си таймер и за 1 минута довършете изречението. Промяната е. След това за още 1 минута успехът е. След това за още 1 минута успех се постига като. Ако дадете само социално приемливи отговори, като от мотивационна реч на Саймън Синек, най-вероятно нямате никакъв шанс, защото не сте свързани с ограничаващите си вярвания, а без да ги осъзнавате, няма как да ги промените. Направете упражнението отново. И когато в изреченията промяната е, успехът се случва като, срещнете идеи, които може би не са полезни или вече не ви служат, ви предлагам просто да ги поставите под съмнение. Емоциите и тялото са това, което ни подготвя да осъществим промяна. Но често някой бие спирачка. И това е ума. Трябва да пуснем крака си от спирачката, за да може да продължим към промяната. Разбира се, понякога спирачка е нужна, но в повечето случаи тя ни пречи. Кои са тези идеи, които живеят в главата ви и ви пречат да се промените към по-добро?